Както виждате, днес сме решили да се изнесем далеч от студиото, за да можем нагледно да покажем темата за днешния коментар. След провала на българските олимпийци на олимпийските игри в Лондон, започнаха да се появяват много коментари, много против и за това, кое трябва да се прави, какво трябва да се прави в българския спорт. Започна да се говори за връщане на старите структури от преди 20 години, също така много за връщането на спортните училища. Даже се появиха хора, като моите симпатични приятели от спортното училище в Плевен, които се почувстваха обидени от думи, произнесени в студиото на спортна треска от Цвети Рашева и мен, че спортните училища не дават добро образование. Сега обаче ние нагледно сме решили да ви покажем каква е нашата гледна точка за правенето на спорт в България. Всеки, който по някакъв начин е свързан с спорта у нас, е чувал за това, че трябва да има пирамида. Затова построихме тази примитивна пирамида тук у нас, която общо взето обяснява какво трябва да се случи. Естествено, важно е да има широка основа и след това полека-лека постепенно да се стига до върха, което е високото спортно майсторство. Със спортни училища обаче и със спорт правен в инкубатор, това няма как да се случи. Затова това, което аз искам през цялото време да кажа и съм се опитвал да обяснявам много пъти поред, е, че най-важното нещо е да се направи основата на тази пирамида, която няма как да бъде направена без спорта в училище. Спорта трябва да се върне в училище, да престане да бъде предмет, който се смята за нещо второстепенно, нещо, което може да бъде избегнато, за да се появяват дори такива изказвания като на един депутат от Сливен, който каза, че е най-добре да се спре заниманията с спорт в училище, защото по този начин някои от децата, които били по-пълнички и не готови физически, а се чувствали потиснати. Напротив, смисъла на това нещо е инвестиция в бъдещето. Само по този начин, когато имаме широка основа, много специалисти, които работят с децата, добра база в училищата, можем да стигнем до някакъв смисъл в високото спортно майсторство. Иначе всичко друго е трупане на самоцелни медали и фалшива национална гордост, която всъщност не става. И затова точно тези неща трябва да бъдат направени, да има основа на тази пирамида, да се работи здраво в училищата, спорта да не прекъсва в университетите, както е в Съединените американски щати, защото там няма спортни училища, уважаеми госпожи и господа, но има най-високо развитие спорт в света. И това, естествено, изгражда високата спортна култура на нацията. Иначе нямам нищо против спортните училища. Правете ги, вкарвайте в тях децата, карайте ги да спортуват, изведете от тях добри резултати. Но отдавна не са правени изследвания по този въпрос, но както казва един от моите учители Григор Христов, още през края на 80-те години в вестник Старт са направили изследване и са видели, че тогава от 14 000 ученика, обхванати в 36 спортни училища в България, хората, които постигат високи резултати, са само 1% и 80%. Тоест не това е смисъла и не това изгражда спортната култура на нацията, а примери за това, че такава култура липсва им много напоследък. Такава беше празната арена Армеец, когато тук бяха Барселона и Панатинайкос, баскетболните отбори, които играха финална четворка на Евролигата. Такъв беше националният стадион Васил Левски по време на матча с европейския вице-шампион Италия. Така че това е инвестиция в бъдещето, превенция, създаване на много по-здрави хора, които не получават здравните си осигуровки още на 27-8 годишна възраст, когато стават пациенти в болниците. И най-важното е не на самоцелните медали, които идват само в спортове, които се правят в инкубатор. Другото важно е, че медиите, ние медиите също сме длъжници в това отношение, защото за нас съществуват цар футбол и останалите спортове, които са останали на много-много заден план и присъстват на задните страници на вестниците. Тоест, това е един от начините, по които трябва да се гради спортна култура, но това е вече тема, която не знам колко пъти можем да си говорим за нея. И като си говорим за пирамиди обаче, се сещаме за една друга пирамида, която е свързана с едно от най-легендарните имена в баскетболното треньорство. Този човек се казва Джон Вуден, почина преди 2 години, 4 месеца преди да навърши 100, стана 10 пъти шампион в Националната колежанска атлетическа асоциация в периода между 62 и 74 година или нещо е такова. И остави след това, веднага след 10-та си титул се отказа, и остави много модели, много книги, много интересни неща за четене, които всъщност са следващата част на нашия коментар. Според Джон Уден също има пирамида, само че тази пирамида се казва пирамидата на успех. Чрез тази пирамида се създава състезателното съвършенство. Не случайно, тук имаме точно 15 тухли. Аз ще се опитам да сложа всички тези табелки отпред, малко като Боб Дилан. Не знам много дали ще ми се получи, но в основата стоят трудолюбието, приятелството. Това ще падне, разбира се, но няма значение. Лоялността.
сътрудничеството и ентусиазма. Върху тях няма как да бъдат залепени, но няма значение. Стоят самоконтрола. Ето го тук. Така ще ги нахвърляме по бдителността, инициативата, отдадеността, забележете, не на последно място. След това идва добрата спортна форма, нещо изключително важно, за което всеки човек, който се занимава с спорт, особено на по-високо ниво, трябва да се грижи. Уменията, които се развиват заедно в отбора, защото тук става дума за баскетболен отбор, но това на практика е една рецепта за обществото, и отборният дух. И след това идват още три много важни елемента. Още два – уравновесеност и взаимното доверие между хората, които участват в този процес. И всичко това ни води до състезателното величие. Така смята Джон Уден, че е постигнал своя успех. Катетите на тази пирамида са вярата и търпението. Само те, събрани всички в една комбинация, правят състезателното величие. Дали ние можем да направим такова състезателно величие? Не знам, но можем поне да опитаме да използваме тази рецепта всеки ден, защото тя не е само спортна рецепта, тя е рецепта за едно нормално развитие на обществото. Това беше от мен за днес. Желая ви всичко най-хубаво.